tati za malo mi kupi, neće da ljagamo, ajde. A i kad ti se na stole mu ispej. Čak se, o, bože, imam ti sam na jelo i si ba ja, težička. A i pej. Kanani, kaj biba? Vidite, znao kada si je farljiva. Kaj biba? Namo ja. Kaj biba? Namo ja bibata. Kaj biba? Namo ja. Ali kao, gleda. Ti zabite li me proveravaš? O, nećeš ti radosti. Ti na mama ljubičko li si? Da. Da? Ljubičkaš li mama? Da. Da. Živko zdrav. Veš ki cefunac si provlačila. Stavaj ti kad se ti je mokar. Stavaj. Kakvo imaš v nuse? Su pol? Ja kaži pole. Pol. Pol. Ох, мамо, ставай, че не мога да дигна. Бля, да видим сега какво има в газа. Не пипе. Няма я пипе, къде си се изхвърлила? Ей, то страшна работа е станало. Газа ти. Газа ти е станало нещо страшно. Чакай. Я отдея под одеялото, е тъй като съм си забрял ръката и те завила куклите с път, аз като тръква така. Ей, бати кип так. Мали, мали. Мали, мали, си замири се, бягай да варим. За бала, като дойде бала и ще ти пусна този кадър. Да ти избяга кавалера. Чакай. Кавалера е, нали ще избяга? Чакай да ти... И като види кюфтета вечерта, се сеща цяла нощ. Аз тварям прозореца. Е, ба сега, дето, тваря за Боку, дей че сте ли още повече дей? Нали ми се прави една жена му на Ангел Каралийчик? Тя я снимам как са ни шоколада. Ай, стъпай на басаги на Каралия. О, кафе от шоколад. Кафе от шоколад. На басаги Каралията повече от срана, мало от твоя дес. Та шоколад там ни сука. Много имаш от города. Но я съм не готов. Ох, че кръстен. Какво си открадна нещо по път? Голяма дрисла. Голяма дрисла. Голяма. Ремонтираш ли малко клица? Чип-чип-чипе! Чип-чип. Чип-чип. Чип-чип-чипе. Чипи-чипи-чипи. Виж нещо полудя на детето. Детето нещо полудя. Мъничките краченца на мама. Какво? Чакай, спри се, мали. Страшилище, мали.